Здравейте всички, аз съм Ghost, а това е Let's Play Minecraft, епизод 1. Така виждате, заредил съм тук що един нов world и съм започнал да разцъквам вътре в него. То по-скоро не е току-що, тъй като играят малко повече от час, даже може по-малко, за да събера цялото това дърво, да поедитнем къщата изцяло, тъй като още нали не е изцяло едитната. Има още доста неща, какви се правят, но ще се получава доста сполучливо, след като премахнем и това хъмче, разбира се, от тук. Всичко ще си бъде тип-топ. Така. Само, че мисля, че звукът е доста усилен. Така, от нещо в порядъка на 9 ще е по-добре. Да, това ще го чистим по-късно. Но, да видим друго какво може да направим. Това трябва да го оправим. Тук също вдигнем с още един блок. Да поизчистим малко. Да, как се казва, и предадем малко вид на къщата, която доста ме радва как се получава. Тук има също клони. Това също от началото сложих една тиква отгоре, тъй като течеше вода. Както и да е. Нека се върнем вътре, имаме легло. И честрумът. С този епизод мисля да оставя всичките тези неща. Да поедитнем още малко тук нещата, нали, да се вижда всичко хубаво. И да поразгледаме какво имаме покрай нашето местенце, но Video Settings Quality Fast Fancy Up. Така ще е по-добре. Дигнем някой друг FPS, някой друг фрейм. Така. Имаме Sugarcane, нататък какво е? Не е пустиня за жалост. Може да намерим Village. Или може да намерим един, но не е сигурно. Прасета има, това е хубаво. И крави. Ой, коне всъщност. Разкриваме нови чункове и леко лагва. Общо взето имаме доста неща, които може да направим. Имаме изобилие от биоми и от ресурси, материали и други глупости. Ще вземем това. Крави. Дърво най-важното. Още sugarcanes. Сега ще видим къде да го засеем. Там явно има лава. Мисля, че и тук някъде имаше. Но точно къде не си спомням. Това е вода, не е лава. Така. Мисля да направим и... Само в Minecraft може да се види. Да направим една мина, да походим да копаем в нея, но тя най-вероятно ще започва от тук надолу. Или пък да малко по-дълъче схома, за да може, ако евентуално решим да едитнем още малко холма някъде надолу, да имаме достатъчно пространство. Нека разгледаме останалата част. Тук, не знам, може би от тук някъде. Ако намерим направо готова мина, сеща се за тези дупки, надявам се сеща, да? Ето първо като тази, или... Не е това, което ни трябва. Тук какво имаме? Още гора. Useless. Добре. Ами ще видим откъде ще започнем. Сега нека се върнем към къщата. Добре. Ще започнем от тук. 2 на 2 надолу. Евентуално ако решим да строим, ще го бутнем нататък и всичко е готово. Охо, ето. Ето ни нас. Здравей, Равин. Ето на твое място тук. Да се хвърлим или като нинджа, или да го обмислиме. Без да го обмислиме. Какво сме. Още голд. Айрон. Къде е айрон? Ударихме джакпота. Бираме всичко това. Мисля, че продължава надолу. Нали? Да, нека първо вземем кола. Опа, засечка. Също мисля, че не е чак толкова голям проблем. Има айрон, има още злато. Така, скоростното качване нагоре. Разцъпваме си екрана на две. Хайде по-бързо Майнкрафт. Добре.
да плесне един топчето така. Само да не се претрепиме. Добре, през тука. Така. Готово. Това го чупиме. Същото е добре да легнем да спим и на сутринта, вече след като всичко е готово. Първоначално ме спална до различна гора, откъдето успях да си взема достатъчно дърво за поне за една врата. Общото за да намеря това прекрасно място за survival и от нея доста време и се наложи доста да ходя, нали. Но просто знаех, че искам нещо като подобно, нещо като планина, да го укрепиме и подобно, нали, сеща се просто. Да се получи готино. Да, трябваше да спиме. Добре, готови сме. По 3 кол за всеки случай ще остане в печките. Вземе дървото. Храна си имаме. Успяхме да изпечеме по-рано. Добре, слизаме обратно надолу. Отра ще крафтнаме кирка, но сега ще крафтнаме. Това ще направим един workbench. Ако намерим изпаунер, просто ще бъде невероятно добре. Но все пак ще си е доста трудно да го намериме. Тъй като не знам дали в 1.8.3 работят X-Ray машинките. Всъщност те мисля са позволени, нали, не са мод. Знаете го бъгът или по-скоро гличат с блокчетата. Така. Сега какво има? Iron. Най-сет на Iron. Редстон, мисля, че мога да го взема. Не мога. Или пък. И някаква спомня, че с скална кирка Редстон можеше да се взима. Не, спомнят ми е грешен. Отново Редстон, кой левел е това? 11. Ще търсим диаманти после през тук. Сега ще се скачиме. Няма и голд не може. Често казвам, Майнкрафт не съм циквал доста време. Наблягах повече на CSGO и други подобни игрички от Steam. И просто ми оставаше време да простъкам Майнкрафт, но след като поиграх малко, получихме се survival, нали, започна да се получава и реших да направя едно видео. Да споделя с вас своите приключения в този прекрасен world. Да, още Iron. Тук ще обърнем и кола. Ни е доста нужен и ще огледаме друга страна на равина. Мисля, че това би трябвало да е равин. Да, това всъщност е равин. Така. Чупваме всичко това. Ами около 20 кол за 10 в печка мисля, че ще стигне. Все пак ние нямаме още толкова много неща, които да горим. Имаме само 10 Iron. Ще свърши работа. Добре. Много ме изнервя, че е толкова тъмно. Или поне на мен ми се струва, че е тъмно. Мисля, че в клипа ще е тъмно. Фак, вече. Добре. Отворен съм към всякакви идеи относно билти и подобни, или тъй като доста време съм цъкал някой нов трик, ако има право за копаене. Просто посъветвайте ме тези, които играят по-дълго Майнкрафт, по-често по-точно. Защото ми лаги паднах. Какви сте страшни звукове, бе. Добре. Често като мога се притеснявам в момента да говоря, тъй като не съм свикнал да говоря сам на монитора. И да коментирам какво се случва пред мене. Странно ми е, трябва да си призная, но тя ще с времето ще го свикна. Така че разберете ме, ако в момента геймплеят е, така да го наречем, сух. Следващия епизод ще бъде мокър. Надявам се. Не.
Няма да се занимавам. Добре, мисля, че това е достатъчно. Колко айрон имам? 16, там има още едно. Лавата малко ме плаши. Няма да се занимаваме с нея. Отиваме си вкъщи. Така. Трябва да направим някой друг път, тъй като този явно е доста бавен. Или просто направим ето така. Сега само няма да ме бута водата, което е хубаво. Тук някакъв чувам скелет. Мама му, оп. Къде си бе скелет? Ако не разбера. Ого, от друга страна. А също има и крипър и айрон, който ще чак да изпусна. Хоп, щяхме се претрепаме отново. В момента играме на нормал. Си е доста опасно, ако ни нападнат. Ще идем навънка вечер ли? Не, ден е. Поне една добра новина, навънка е ден. Така, продължава да си ме целя стабилно пичовете. Така. Много сте смели, поне елате до мене. Сега ще ви попукам. Добре. Паднаха отдолу. Супер. Още айрон. Успяхме да се измъкнем. Така. Крива скелет. Колко айрон също вече? 32. Напълно достатъчно. Лава, няма смисъл да го купая. Разгледаме само и се връщаме. Оп. Леко казано труден джамп. Не си лесен. Добре, скок. Добре. Не падахме чак толкова надолу, което всъщност ме устройва. Се нахранваме като хората и довиждам за сега, Равин. Ще се върнем с малко с Iron Tools-ове. Аре, по-бързо това не може ли? Само тази вода да не спира, тъй като ще ни бъде доста трудно придвижването, ако спре. Здравей от ново свят. Но виж, че много вратата не подхожда на този интервю, някакси губи се. Дайте идея, ако трябва ще се разхождам по-дълго, но да намерим нещо по-неко като материал за врата, имам предвид. Така, тук сложим айрона. Също да се пече, по-бързо ще го сложим на двете печки. Мисля, че трябва да се пече по-бързо, никаква идея. Така. Това ще е общо взето за първият ни епизод от нашото вселена на Let's Play Minecraft. Много ще бъда радостен, ако споделите с приятели и напишете коментар с идейка или въпрос, просто каквото и да е. И още по-радостен ще бъда, ако оцените клипа с един лайк. Ако просто ви е харесал, не правите нищо. Натиснете хикса, вие си знаете. Да, това беше всичко сега. До скоро.